коста битер мърсен долен в шерната? Ти имаш някакви планове за бъдещето? Как ще караш? Разкажи, сега ще направим с теб един подкаст. Искам да ми лично. Моя план е... Говори, слушам те. Искам да чуя. Се случи. Каквото се случи. Да. Слушат, твоите фенове те слушат. Оставям всичко на съдбата. Вярваш в съдбата? Да. Просто такивата. Засърбяват путчицата, отидеш, минеш от тук от там. Трябва. Да, бе, да. Някой инфлуенсър на шуми, трябва. Готина. Бах ти кефа, имаш някой лев, ще ги обиколиш. Ще харесаш някой той, кой е фалирал да няма парички. Не, такива не. Такива не такова ли? Да, бе, да. Ще отидеш, ще го вземеш, ще обикаля, ще го трескаш и него. Някой без пари. Примерно. Аз да му давам. Колкото да си свършите работата и да си имате съчувствате. Това Не. Те не са много разходи за твоята фирма. Не. Не си ли взимал някой фалирал копелен си това онова? Да го убиеш от минете, да му вземеш материал, да му такова, да му е готино? Не. Ария, искаш да кажеш, твоето е стрикли бизнес, трябва и някой лев да има, иначе няма ти Не, може, ако няма пари, поне нали аз да изкарам от него пари. Да се снима. Колко хора ги преобърна да се снимат и да ги публикуваш? Няколко. Мога да ти покажа. Ти не го показваш на лайф. Защото нали все пак се заплаща. Няма. Да еба, този буклук се заплаща. Кое се заплаща? Кога стане? Чиповете кое? Искаш да кажеш, отвориха на OnlyFans и край анатема Аз вече. сама се отворих. Как се отвори, ти като не знаеш действички на английски? А? И просто ми беше скучно. По какво беше първото ти представление? И реших да си направя фест и мисля, че... Как така го реши? Някоя друга курва е повела хорото. Не. Коя беше тя? Не, няма друг. Не, Те някоя... просто ми пишеха в Инстаграм, що не си направиш OnlyFans постоянно. Те са видяли, че Инстаграма почва да ескалира. Да. Ясно, да. Да, на прав път сме, да. Да, и затова си направих OnlyFans и видях, че си стягат пари. Викаш в Инстаграм няма да го бъде. Тук ще ме рестрикнат. Аз съм за другаде. Да. Ти сама са видя, че не си за Иначе там. плановете за бъдеще може и нали, нещо по-така професионално от OnlyFans. Искаш да кажеш, че могат да те запукат някъде с черните шпаги. Това ли искаш да кажеш? Някой сайт, примерно нещо. Ага. Кажи, ние те слушаме бе. с интерес. Ние сме колко? 347 празняра. В Да, колко бе. часа? Изчакай. В 3:46 местно време, източноевропейско време. Така, значи в твоята празна тиква се върти next level. В смисъл, курвата какво може да измисли? До сега снимам се, но трябва да се нещо да се извърши и друго. Какво е следващото? Снимане в по-така Да. сайт. По-така сайтове, ма там като ти кажеш, че трябва да ти го набутат в кюто, кой ще им кажеш? Не, аз там неща. Не, и той има време, нали? Има време. Говорим за след години, примерно. И след години какво ще се промени? Тогава може да се промени нещо. Ма той трябва да почва да работи тая бория. Тя трябва да почне да свиква на това и нещо. Спокойно. Как спокойно? Какви сте въпроси? Ма чай малко, нали беше много такова безсрамна това. Тя хората слушат. Да, и какво? Обясни им. Какви са плановете? Аз на мен, защото ми става интересно. Добре, я кажи ти какви са твоите планове? За Сега ще ти кажа. Ма ти първо задай някакъв, формулира един въпрос. Неграмотно псе. След 5 години какво ще правиш? Тикток ли? Не, това не е въпрос. След 5 години какво ще правиш? Аз съвсем други въпрос задах. Формулирай един въпрос, изречение. Давай. Аз ти питах. Добре, Така. Един момент, чакай, вземи един-два пъти помисли първо. Виждаш езиша и помисли как се задава въпрос конкретно, да разбере човека на български език. След 5 години какво ще правиш? Това е въпрос. След 5 години какво ще правя? Да. Вече като си на 44-5 години.
Това сега то не е въпрос, това е все едно, че кажи ми ти Нострадамус ли си? Аз ти задах съвсем друг въпрос. Какви са ти плановете за бъдещето? Как ще я караш? А ти сега да се едно ти кажа, ти кой ще правиш през 2034? Къде ще си? Ко са хилиш, ма? Не знам. Просто кесо. Някъде на хубаво място. Какво е хубаво място в твоята празна тиква, в твоите представи? Не знам. Ще видим. Да, да опъш вие по да се плючиш, да не знаеш какво прикажеш. Да, бе, да, не знам. Значи задния двор си го подготвила да се разработи, ама след време, те ли? Нещо имаш някакви опасения още за в момента. Не. Няма не. Сега той нещо... Не съм го подготвила, просто ако ще трябва да се снима. Аз съм го подготвил също, плановите са обаче, знаеш за кога? За след 20 минути. Ето го, Анал Либе. Не. Да. Това е. Аз ще ти помогна леко да съкратиш малко твоя път, разбираш ли, в шоу бизнеса. Разбра ли? Да. Просто кесо. Като те изтрака между път с твоя вейп. О, Боже Господи. Майката си баба, момчета. Не е лесно, казвам ви. Не е лесно. Много меко това килимче, направо като вървя ми напомня на австриеца как се събу в хотел България в казиното и вика, охо, кое е мекичко, чай малко да се разходя кръчетата. Ами наркоман, 72 часа се съдрусал и си играл.